Не съм влязал! Ям кюфтета! Е, добре, знаеш къде ядеш. Момцета! Чай, зарежда! Не мога ти зарежда, ми зареди за 2 секунди. Е, зарежда ми още! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес от 16.00 съм нажило във Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието на стрима. Ще играем GTA 5 Roleplay. И искам да ви кажа за хората, които гледаха вчера мотокроса. Завършил съм на втора позиция. Да му се не види. Така че по време на стрима ще отидем и ще си искаме наградата, която за второ място беше 50 000 долара. Тъй че очаквам ви на стрима, а ако желаете да си изгледате клипа преди това, приятно гледане! Заедно ще движим или? Разбира се, че котото ще свети. О, се спри, човек! Седно съм на фотосесия. А, мляко ли? Ще ме ослепиш. Кой? Айде, аз тръгвам напред, аз тръгнах напред. Аз вече се махнах от тук отдавна. А, браво. Аз съм най-напред. А, ти ли си таза? Да, аз съм. Я, който е... Ето, освен нея съм аз. Де цвети? Така, който е Васил да застане на тази плоча тук, на рафта. На кой рафт? Ето. На библиотеката. Да, добре, Васил. Аз съм този другия. Елата сега. Кой си ти? Аз съм като тебе, също. А, окей. Така. Аз съм този Васил. Няма. Добре. Търсете. Виждам една снимка. Чакай, това ми е познато. Абе, човек, задам какво ми е грешно. Стой. Котото се отдели от нас! Котото се отдели от нас! Хора, ще изчакате ли? Как да направя... Чакайте, къде сте? Елате с мене. Виждам два рафта с книги и един шкаф. Това е библиотеката! Значи, тук трябва да има ключ. Два рафта с книги и един шкаф в средата. Аз се върнах на спална. Някой спася. Да убиме някой! Ще го спася! Къде го бие? Къде го бие, бе? Ма къде? Къде сте? Тъчи нагоре по стълбите. Къде сте? И който си ми нагоре, който се трябва да е съседа. Кажете къде? Аз съм планета. Идвам. Качете се! На втория етаж съм, къде си? Ама не казвате къде сте! Вие зле ли сте? Казах ти да влезеш на спалма и да се качиш по стълбите на... Ама аз нищо не чувам от другите! Аз съм на спалма. Се, тебе не те виждам при Шнаро Фокса. Ооо, Васе, шо се издаде така? Ти правиш като мене. Васе, къде си? Сега ще видите вие. Бо? Ай, сега ще видите вие. Ще видиме, да. Раз защо си знаех още от началото, преди дори да си издаде? Някой е взел този ключ, който показваше. Добре, чао Фокса, ела. Сега ми е показал много и съм... Ела, аз с мен стои винаги, не ме интересува... Окей. Okay. А, чакай, ти си детектива, интересува ме какво ти показва. Това е Васил. Да, видях. Удри го. Къде си? Ти мене ли ще удряш, бе? Давай, удри го. Фокс? Удари го. Кей, ме как пропускат? Не бе! Гадо е малки! Убийте го! Браво! Сега се зареждам с тъпета! Така! Браво! Ето го за тебе! Оба, шапо в тебе те нашивах! Помощ! Никой ли няма да помогне? Помагам! Брат, спасиха те в последния момент! Последния момент те спасиха! Тъкво ти изчезваше живота! Коце, върни се в голямата зала. Не, върни сука! Къде си? Върни сука, помогаш! Не! Хвата на мене! Благодаря го. Аз ще купя с бухалката, къде си? Помощ! Коце, спаси го. Коце, гадно! Не ще умра!
Айде, аз умрах. Малки гадове! Аз съм мъртъв, аз съм на земята. Аре бе! Ес, вие се ударихте в земно! Брат, Шаро Фокс, ама брат, нямам предмети! Ау! Добре, един по-малко! Имаме напредък! Тази стена. Не. Чакай да видя. Търсим ме, бяла. А, тук е, тук е, помощ, помощ, помощ! Мислехме. Криваци! Брат, не виждам! Няма да играм. Човек, знаеш колко... Ей, сега ще ви бера лайта таз на вас. Не! Добре, още един по-малко! Нали знаеш монстъра, че загуби? Не, не съм. Не, не, не. Още има шанс. Ма нямаме карти с това, бе. Давай, пич, спаси ме. То ти сам се спаси, според мен. Монстъре, да знаеш, бяла стена, два шкафа и врата до тях. Не знам къде е това. Ела бе, дете. Айде! Може ли да ме спаси? Да те оцели! Той мисна. Брат, всички сме... Айде! Знаете ли, за мен аз имам проблем, аз не мога да стрелям. Джи-джи! Аз виждам на 90 градуса с възвикане. Мачкай! Айде, изярох ви! Я да видим кой ще е съсед. Да, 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 сега ще е бай монстъра. Монстъра. Не, да но да съм аз пърчу съсед. И пак като предния път, като... Сега ходим четиримата, защото ще ви прибия. О, съсед съм, ец. Да, да, повярвах ти. След мен! О, така, насам. Елате при черната кола. При червената кола? Да. Добре, стой, стой! Намерих карта. Отивам бързо, ще вляза в бойната карта. Намерих карта. За... Ама стойте заедно, къде се разделихте пак всички? Ти при червената кола, толкова ли... Ето, аз съм при тебе! Намерих карта, първи левел. Къде сте? Аз съм дочек. Това е му втори етаж ли това? Да, ма той етаж... Кой свири бе, Фокс? Насам! Насам! Майко! Не, ела да отворим тука. Не, изчакай, от тука ще минем. Монстър, къде отиде? Пак ни заряза. Ма ти ще ме следваш мене, няма само за себе си. Ако някой тренира някъде, ти ще го следваш. Къде сте бе, къде сте бе? Карта! Аз ще ги събирам, стойте. Аз си взех. Дай ми я, аз да ги събирам. Е, нагоре? Ти имаш две. Ти страница ли си? Еми, всеки ще мога. Някой, отключвам тук. Отключвам. Давайте насам. А, съседа си е в къщата, съседа си е в къщата, коцто! Не, с какво аз бе? Кой си ти? Коцто е между другото, 100%. Така. Няма нищо. Тук, оле, мале, какво е това нещо, е? О, още една карта за втория етаж. Ключ, червен. Хора, аз трябва да достатъм, чо. Някой те вземе... Дай ключа на мен, аз имам място, дай ключа на мен, аз имам място. Не, мен си. Аз имам карта за първи и втори. Чакай! Ама защо заради един ключ се връщаме? Ти нормален ли си? Така. Ама заради един ключ никога не се връщаш! Брат, имам и карта и ключ. Ама аз имам място, дай картата! Ето го съседа. Тос пак къв е гламав! Да, да, шибахте на мен, найс. Пропуснах! Вземе. Умря! Добре. Дай ме ключа, искам си го в мен. Не е в мен! Къде е ключа? Удостави му карта 2 и ключ. Изхвърлих карта за втория етаж, някой взе ли я? Аз, мене. Вземи ми за първия етаж. Аз имам една за първия етаж. Отключи тука, отключи тука! Отключи тука за първия! Отключи. Добре, айде да видим и какви ключове ни остават. Добре. Два жълти, два сини, нагоре. След мен. Втория лево карта имам да знаеш. Съседа! Къде е бе? Къде е съседа бе? Ето го бе, ето тука беше. Добре, лана съм, насам, нагоре. Чакай. А тука? Чакайте да си гледам снимката. Аз съм след тук. Тук има някакво момиче. Виждам такъв радиатор. Съсера, съсера! Кой беше съсера? Ето го бе, утри. Къде бе? Кой беше? Не знам, някой от другите хора. Кой беше до мене? Взех две карти, елате! Мале, какво стана? Какво бутнахте? Не бе, не ме бийте бе, насам! Аз си изгубих картата обаче, хвърлих я по него. Аз я взех, елате насам. Това е боулинг топка бе.
Моли. Не бе, защо ме биете? На една снимка виждам такъв радиатор. Тука няма... Нагоре, стой. Няма... Адам се не види. Кое? Две карти, трети левел. Син ключ, намерих син ключ. Кой ми взе едната? Добре, на, аз взех, елата нагоре, елата към третия левел. Идвам, отключвам тука. Така. Айде. Давайте, тука трябва да намерим две сини, значи имаме една синя, още една синя и две жълти. Паднах, вдигнете ме. Е, ще вдигнеш сам. А, ти върно си го изключил. Тука нещо? Не. Не. Така. Не. Аз тука на покрива много ги намирам. Как тука няма нищо, бе? Така, няма... Тук е то чест, нищо. Аз съм. Червен! Ама червен не ни трябваше. Ще намери карта. Червен не ни трябваше, нали? Фокс, изчакай ме. Да, не ни трябва. Гърни! Син! Син! Аз се намерих също син. Значи само два жълти ни трябват. Добре, вътре ги доставим. Изчакай, изчакай! Не съм обиколил всичко. Вие къде сте? Аз съм отгоре. Добре. На тавана. Ето ме, зад вас съм. Аз не ви виждам. Аз съм на тавана. Стой. Има една дупка. Стой, че има две съкровища, които трябва да отворя. Къде е тази дупка? Червен! Оф, още един ли червен? Добре, давайте надолу. Давайте да оставим ключовете. Аз пък се изявам в това. Аз се стреслих, че си трансформирам със сърце. Яс. Елате. Добре, слизаме надолу. Имам карта 3 лева, какво да отключа? Монстре, защо натам? Защо натам? Добре, айде, давай. Търси ключ, жълт. Някъде надолу са жълтите. Да, търся. Тук е празно. Тук няма насам. Дали някой е бил? Малко се раздирихме обаче. Еми върни се в главната стая. Чакай. Някой ме шива, шива ме, котсото ме шива. Някой се ску... Котсото. Ей, гад. Жълт, жълт! Още един жълт! Съседа е под мен! Съседа е под мен! Къде си? Къде си, къде си? Чакай, чакай, чакай! В кухнята, елате в кухнята! На втора... На... Там дето слязохме, голямата! Ето, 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 ето ви! Ето ви, ето ви! Къде си ти? Ето ме! Ето. Насам! Ето. Насам! А някой да отвори! Втори... Нямаме! Някой добре, е скачваме, скачваме през терасата, елате! Скачваме! Айде, някой умира, обаче. Елате бе! Някой... Насам! Добре. Насам! Къде? Скочи. Защо там имаше друг... Не, тук сме близо до съседа, бе, хора, бе! Е, нищо, не, той навярно е мръднал вече. Откъм да доставя. Давай, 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 давай. Някой друг още имаш си. Аз имам, готово, още един жълт. Така, последно ни трябва жълт, нали? Ама заедно, заедно! Аз отивам на ръж да го намеря. Някой влезе там. На ръж няма да успеем. Ще успея. Надясно, надясно не сме били. Чай, ние не можем тук да отваряме. Монстъре, разделихме се. Нищо бе, той няма да ни убие. А до съседа ли ги отваряте? Да, съседа може да отваря железата. Железата, решетка бе да си. Ето бе, вие сте слепи бе, изпустали сте ключ. Връщайте се всички към изхода, всички към изхода. Къде е бил? Ем, в цветарницата. Е, ти провери цветарницата, никой друг не е. Не, имаш още някой с мен. Аз бях с тебе, ама ти остави да провериш ця. Давайте, давайте, айде. На изхода съм. Айде. Айде. Вънка. Вънка! Айде, джиджи. Удари! Айде, в мазък. Браво! Май всички избягахме. Кой се е скрил? Кой кемпи? Коце! Абе, не съм аз това, бе! То път е другия. Той дори не разбра, че отворихме. То съседа е до него? Ле-ле-ле. Я да им дали ще го хване. А чакай, съседа, защо е снежна топка? А този не знае ли, че е отворена врата? Гири го как се хвати! Няма да стигне, край, умря. GG, рип. Все пак спечелихме.
Добре, първият път успях да ги убия всички, а пък вторият път си измъкнах направо идеално. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!